В езикова гимназия доктор Иван Богоров се готвят за поредното надиграване по народни танци. Госпожо Иванова, за пореден път езикова гимназия организира пролетно надиграване. Какво включва то през настоящата 2013 година? Няма да имам значителни промени в новото пролетно надиграване. Стараем се това вече да се превърнем в една традиция, в която да участват, да се включват повече деца. Тази година отново имаме 11 хора от различни етнографски области, плюс 2 ръченици, които ще трябва да се представят най-добрите танцори. Надяваме се за по-масово участие, както от нашето училище. Ще имаме представителна група от Алеко Константинов. Надяваме се и от другите училища да се отзоват на нашата покана. Кои очаквате да са други участници? Както миналата година, ще има ли отбор учители? Задължително. Ние сме най-голямата конкуренция на всички и най-големият им стимул, защото надяваме се в стремежа да ни победят, да бъдат те още по-добри. Надяваме се отново на гостуване от Ивайловград и тъй като тази година е юбилейна за нашето училище, се надяваме да се включи и родителския отбор, но нека да има нещо и изненада за самото състезание. А има ли промяна в хората, които ще се играят? Тази година решихме да наблегнем на вече познати неща и по-скоро вниманието да се насочи към усъвършенстване на техниката на изпълнение и показване наистина на майсторство. Само 2 нови хорца ще има в сравнение с миналата година. И като за финал, какво очаквате от пролетно надиграване 2013? Очаквам много настроение, очаквам положителни емоции, очаквам нови приятелства и още повече ентусиасти, за да направим още по-добро пролетно 5. Благодаря. Десния крак, като се прави едно бързо подскочи стъпка и едно прескочи бързо на него. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Госпожо Бойчева, вие сте редовен участник в училищното надиграване. Защо? Участвам, защото много обичам народните танци, защото е забавно, защото за мен е важно младите хора на България да не забравят традициите. И това е моят начин да допринеса. Благодаря. За ТВ Димитровград Симона Георгиева, клуб млад журналист към езикова гимназия доктор Иван Богоров, по програма Успех да направим училището привлекателно за младите хора.